tell the story of how great love can be. The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Like a summer rain that cools the pavement with a patent leather shine. He came into my life and made the living fine, and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no Güzel. Обичам да. Yes. No. Скъпи младоженци, семейството е най-голямата благословия. Търсете моментите, в които да сте заедно. Дръжте се за ръце винаги. Силно. И мисля, че след толкова чакане, той срещна човека, най-перфектният човек за него. Те са страхотна двойка. Те ще са заедно и ще са успешни, ще продължат напред и ще постигнат всичко, каквото искат заедно, каквито и трудности да срещнат. Венчава се Божия раб Велислав с Божията рабиня Натали, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Натали с Божия раб Велислав, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Вие, Натали Манолова, съгласна ли сте да приемете за свой съпруг Велислав Милушев? Да сте му вярна сега и завинаги? А вие, Велислав Милушев, съгласни ли сте да приемете за своя съпруга Натали Манолова, да я обичате и уважавате, подкрепяте и цените, да сте и верен сега и завинаги? Да, да и да.